Здравейте, хора! Това е Лактата Прас! Аз съм Деси, това е Изи и сега ще ви кажем 10 факта за нас. Това е първото ни клипче, надяваме се да ви хареса. Сега ще видите нашата приятелка! Така, Сравя. първия факт за нас е, че тренираме художествена гимнастика и сме в спортно училище. Втория факт е, че много обичаме кола и Макдоналдс. Четем ги, защото ги запомнихме. Третия факт е, че обичаме да се лигавим и да правим простоти. А четвъртия, мразим надутите хора и егоистите. Петия факт е, че във всичко ни мързи. В абсолютно всичко, което правим. А шестия, Чакай, че лит. никога не ходим в туалетните, в училище и тренирки, защото е мръсно и мириш. Смърди на лайна. А Деси никога не ходи с пусната коса. Изи обича да рисува. Да. Много хубаво рисува, наистина. И пише с ляв ръка. Да. Не сме добри по математика. Имаме двойки. И тройки. И тройки. Мама, И една четворка. Аз имам четворка и тройка. 10. Искаме много да отидем, макар и недостижимо, до Холивуд, до Лос-Анджелес. Защо да не? И на други Две места. думи, искаме да обиколим света. Да. Това беше нашето първо клипче. Надяваме се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте ръчичка нагоре. Коментирайте долу, предлагайте неща, ние ще се опитваме да ги правим, всеки събота качваме клипчета и така. Да.